Заповядайте. Благодаря. Ни посрещате. Хайде. Хайде, заповядайте. Хайде. Хайде, не се срамувайте. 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 Хайде, не се Дай си, който има яйчеца да мине настрани, Марайчо, ала тука пиле. Който има яйчеца да мине настрани. Така. На норка, да, каквото имаш. Да, още и после ще ги... Кой е, чакай, на кой трябва? Момичета, ала да се почерпете, къде отивате? Къде си мишел? Те, вече толкова почерпки. Еми е. Само Ева се почерпи. Някой да няма яйчеце? Браво. На всички на... Имате ли всички вече яйчеца? Замете си нещо, ако искате да се почерпете. Хайде, елате да се снимаме. Сънете, да яде. Ние сега на всяка къща вече. Къде искате, не знам. Хайде за една снимка. Елате да се снимаме. Бързо.